И здравейте хора, какво става с Майнкрафт? Днес ще правим ботъл флип с сестра ми. Како? Кажи здрасти на камера. Днес да си покажа лицето. И само да си взема шишето и ще почне. Ето го. Това ще бъде шишето. Почвам. Ще направя малък клип. Първи ботъл флип. Ще направя... Искам да направя още 3, ще завърша това. Има предвид още такива 3 ботъл флипа. Успешни. И сега един ботъл флип. Отдолу ще има описание. Не, по-скоро няма да слагам описание. Сестра ми, може да се чува гаден звук за това. Говоря толкова силно, защото сестра ми е пуснала някакво клипче. И сега не мога да си намеря местенце за снимане. Ами, това май се брои. Добре, 2 ботъл флипа. Ами, 2 ботъл флипа. Много хубаво е това. Малко попадна. Шак. Гледам Bizarre Bug рекламата. И хора, мисля за това да бъде този клип и абонирайте се, лайкнете този клип и ако събере 100 лайка, разбира се, ще направя поредица на нещо. Няма да правя поредица, ще покачвам всяка седмица по 2 клипа или 1 клип. По 2 клипа, ако изкарам 100 лайка. И хора, не забравяйте да се абонирате, пак повтарям, и да лайкнете този клип. Благодаря за гледането, ще се видим друг път. Чао!